Трябва да сваля верката. Да, и мляко. Ще избирам само полезните. Субичка. Царевица. Яйца. Хлябче. Чайче. Таковънце. Ябълчица. Стек. Втори опит. Такова. Знаете ли какво ще направя дебела? Време да стане дебела. Хора не мога да разбера. Сега ще я направя слава. Много силно харесва се. Не е за тъмно. 155, 140. Това ще вдигне малко, ама нищо. Млекото. Ето напоследък. 123. 110. Хора, не мога да разбера какво направя правилно. Тук такова. Тук такова. Добре, да дебелявам, разбирам. Според мен това е по-добре, да. 109. 94. Това ще е на дебеле. Колко очаква да стане? 79, дори аз не съм 79. Къде съм вчера голката? Аз вчера Аз не съм 79, аз съм по-тежък от нея. И пак не се харесва. Като е била 200 кг, трябва да се радва на 90, бе, брат, какво да кажа? Какво трябва да се радва една жена, като е била 200 кг? Последен път се отказвам, просто. Не знам, ако трябва да направя повече. Такова теб. Знаете ли какво ще избера и двете? О, но само 204 кг. Искам да направя слаба сега. Еми то така ще го направя на рандом. Какво казва? Аз забравя да ви кажа, това е видео без дорито. Еми, айде. Обещам да видя как е дорито.